И дядо Коледа, хайде сега да ги питаш и тях. И така, Павел Михайлов Йонов, съгласни ли сте да се ожените за Цветелина Йорданова Велева? Съгласен съм. Съгласен е! Ръкопляскания. И сега да попитаме Цветелина Йорданова Велева. Вие съгласни ли сте да се омъжите за Павел Михайлов Йонов? Ръкопляскания! А сега да попитаме Павел Руменов Гергенов. Съгласни ли сте да тумувате, да бъдете свидетел на тази прекрасна нова двойка? Съгласен съм. Благодаря. И Магдалена Венциславова Велева. Съгласни ли сте да бъдете свидетел на тази прекрасна двойка? И така, новото семейство да положи подписи първо Павел Йонов горе някъде. Чудесно. Хайде Цветелина. Павел Руменов Гергинов и вече Магдалена Венциславова Гергинова. И дядо Коледа. И сега дядо Коледа, ето твой ред. Заповядай. Хайде. И обяви брака за сключен. И така обявявам и този брак за сключен. Честито на новите семейства! Няма да шиваме, просто казваме горчиво! Честито! И сега, дядо Коледа, те трябва да си разменят и пръстените. Хайде, първо семейство Йонови, хайде Павел на Цветелина. Да. Браво! Павел, какво подути са ти пръстите? Моля да си покажете новата придобивка на всички да ви видят. Хайде сега и пръстените на